Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ, с мен Маги Ангелова и рубриката Психолог от дома. Продължаваме с темите за партньорските отношения и любовта. В предишните епизоди разгледахме сенчестата комуникация, как се нараняваме, как използваме изискване, вменяване на вина, оценките като контрола в отношенията, което не позволява да приемем различността един на друг. И ви дадах насоки и стъпки как да работите с това. След това преминахме с работата с болката, направихме една прекрасна визуализация, свързана с това как да бъдем откровенни и да изразим това, което дълго време сме блокирали. Възползвайте се да работите колкото се може по-често с тези малки практични съвети, за да можете да стигнете до по-голямата промяна. Колкото сте по-постоянни, ще започнете да наблюдавате промяната в себе си. Днес продължаваме отново с стъпки практични за това как да обработвате и прекратявате даден конфликт, който сте задържали и все още имате в партньорските отношения. Аз стъпвам на темата за партньорските отношения, но вие може да използвате и тези техники с други важни хора във вашия живот в други различни сфери. Приятелството, в екипната работната среда също. Когато имаме конфликтна ситуация, ние изпадаме в афект и започваме веднага да използваме езикът на ти. Ти си виновен, ти не разбираш, много влизаме в обвинението, започва да се нагнетява силното напрежение, изпадаме понякога вече в крайност на истеричност. По този начин ние заглушаваме чуваемостта, която може да бъде по-здравословна и по-тактична, да я наречем. Защото в един момент сме изцяло в фокуса на страстта, на негативната емоция и не сме способни да бъдем пропускливи, за да допуснем малко по-спокойния тон и пак да изразим това, което ни притеснява. Много от двойките казвам, аз не мога да го изразя по друг начин, не мога да го кажа, то е силна емоция, наистина нещастен съм, защото той не се променя, той пък казва, аз не се чувствам добре, защото тя не прави тези неща. Винаги отиваме на обвинението. Когато сме на обвинението, ние абдикираме от способността за личната отговорност и да говорим наистина през аза. Аз чувствам това и това. Изпитвам гняв, тревожност, безсилие. За да се свържем със себе си, ние трябва да върнем фокуса към нас. Не ти си виновен, ти си този, който не разбираш, а аз изпитвам тези чувства от тази ситуация и този факт. Има разлика, защото психичното на другия как възприема този модел на ти обвинението и проекцията. Той психически чувства, че е нападнат, че е обвинен. Естествено, каква е защитната реакция? Или да стане и той агресивен и да ни върне същият модел с ами ти какво направи, ами ти как нещо ме нарани, ти как не разбра, и да стане едно така нарцистично обвиняващо огледало един спрямо друг. Другата пък реакция е да влезем в ролята на жертва и насилник, като поведение и свързаност. Тоест един, който е по-нарцистичен и по-контролираш, може да стане в ролята на насилника, на по-силният обвинител, на грубостта, на арогантността, а другият пък да влезе в ролята на жертвата, да преглъща, да вмени вина през силното страдание, което изпитва. По този начин ние също не можем да минем към по-здраво виждане и чуване на един към друг. Не сме в ролята на порасналите възрастни, които да си партнират и да могат да говорят и за нараняванията си, за сенките си, за слабостите си, да говорят за ресурсите си, за благодарността си, т.е. да си партнират и да обединяват и плюса и минуса в отношенията. А ставаме или в ролята на дете и родител, както бяхме споменали в един от предишните епизоди, или влизаме в ролята на поучителния такъв учител, на ролята на жертва на силни, които са модели, които няма как наистина да ни помогнат да израснем, да си видим поуките, уроците и да застанем в един нов образ, един спрямо друг. Така,
Това, което ви препоръчвам, е всеки един от вас да си помисли за конкретна ситуация, травматично, която ви се повтаря като конфликт, като неразбиране, като разминаване, като напрежение, както си го усещате и както думите описват вашето състояние. Но си избирате така или иначе конкретна конфликтна ситуация. По начинът, по който вие сте реагирали досега, вижте какъв е бил той. Как веднага сте отивали към проекцията на обвинението, на критиката, на изискването, на очакването, или сте седяли в обидата на тропащото, страдащо дете, или сте прехвърлили отговорността за вас, като вие сте толкова нещастни, че друг ви прави така. Отново сме в ролята на детето, което очаква да бъде обгрижено през партньора като родител. Или влизаме в ролята на силният обвинител и критик, нали, на този авторитарният родител, нали, да критикуваме как нищо не става от теб, как ти не разбираш, как ти не променеш, кога ще израснеш. Нали, тези модели си ги вижте. И си дайте сметка и осъзнайте, че те са сенчести и нездравословни. Вижте си първо тази непродуктивност на ролята. Да, тя е защитна, пази ви от болката или е свързана с някакъв минали моменти на натрупване, но това не ви извежда до един по-балансиран и по-здравословен механизъм на полезност един спрямо друг. Това, което ви предлагам, че след като си видите тези вредни навици на поведение, да отидете към пробата на този модел, който ще ви кажа. Идентифицирали сте се конфликтната ситуация? Първо кажете фактът от тази конфликтна ситуация. Фактът е, да кажем, когато не те чувам, когато не ми се обаждаш. Ето това е факта. Втората стъпка е как се чувствате. Чувствам се тъжна, чувствам се напрегната, чувствам се със страх някакъв в мен или гневна. Следващата стъпка е какво мога да направя за теб в тази ситуация? Аз да попитам, какво мога да направя за теб в тази ситуация? И имаш ли нужда от нещо, което аз да кажа, така че ти да се чувстваш по-спокоен да ме разбереш? Значи първо казваме факта, след това назоваваме чувството, което аз изпитвам от конкретната ситуация. След това е хубаво да видим какво пречи на другия да ни чуе, защо застава в такава защитна ситуация, защо му е трудно да направи, може би той има някаква друга обида, може би той не е изказал нещо, може би той иска да ни покаже, че няма да направи неща, които явно пък смята, че ние други не сме направили за него. Нали, заставаме така в един инатлив процес или просто партньорът не е успял да чуе някаква наша нужда, защото той е останал в някакви негови вътрешни представи на неговите ангажименти, отговорности и сложил себе си като приоритет. Следващата стъпка е това, което те моля да направиш за мен, за да ми стане по-добре. Би ли могъл, моля те, поне един път деня да се чуем? Така се чувствам по-спокойна, намалям това напрежение, не си мисля, че правиш нещо нарочно, не си фантазирам, че... Нали, ще спра да си фантазирам, че може би нещо е по-важно от теб или че си загубил интерес към мен, че си ме чул, ще съм с усещането, че наистина си ме чул и ти го правиш за мен. Много е важно тук да акцентираме, че това, което молим другия да направи за нас, за да се почувстваме по-добре, е да уточним, че може би ти нямаш този навик. Може би някога ще пропуснеш. Знам, че ти трябва да го мислиш за мен. Другият да знае, че ние разбираме, че той ще го направи за нас. Независимо от това, че не е част от неговите нужди, от неговите приоритети и че може понякога, нали, да пропусне тази наша нужда. Но той ще го направи за нас. И да изкажем, нали, нашата молба с една готовност на благодарност, че той би взел това предвид, за да го направи така, че ние да се почувстваме по-добре. Но тук следващото, което е важно в тази стъпка, е да попитате дали той е съгласен да направи това за вас. По този начин, по който вие търсите нуждата и заявявате търсенето си. Съгласен ли си да си помогнем заедно в този процес и ти да направиш това за мен? Има ли нещо, което те притеснява от това конкретно?
Прави ми впечатление, че двойките забравят да си говорят, не си задават достатъчно въпроси, без да се обвиняват, разбира се, какво ти пречи, би ли могъл това да направиш за мен, това ми е ценно, изпитвам тази емоция на гняв или на тъга или на срам или на страх, не разбирам защо е, почвам после да си фантазирам нещо, моля те, би могъл да ми помогнеш като... Това трудно ли ти е? Би ли могъл да го мислиш за мен? Когато имаме такъв диалог, когато отворим този тип на отношение, партньорът и неговото психично не се чувства заплашено. Не се чувства заплашено ти, вечно ме забравяш, колко пъти трябва да ти повтарям. Аз виж колко много неща съм направила за теб, все гледам да ти угодя, дори някой път те правя нещата без да си ги поискал. Но когато ти ще започнеш да правиш нещата за мен, се аз ли трябва да бъда ти? Значи, когато има този диалог на ти през обвинението, изискването, контрола, казахме, там идва насилието и там идва разделението и другия влиза в защитните реакции на бягство или бий се с отбрана, като поведение и думи. А когато подходим по този начин, вижте, езикът е не те чувам и като не те чувам, това ме кара да се чувствам тъжна, гневна или напрегната. Това, което те моля да направиш за мен е, моля те поне веднъж, знам, че ще ти е трудно да ми се обадиш 2-3 пъти, имаш достатъчно работа, оценявам, знам, но това е моята тревожност, моля те поне веднъж, нали, да ми се обадиш, ще се чувствам по-спокойна и аз ще те зареждам и ще се държа също по-спокойно спрямо теб. И ти така също ще усетиш моята промяна. Има ли нещо, което ти пречи да го направиш? Има ли нещо друго, което аз не съм разбрала за теб? Вижте, задаваме по този начин въпроси. Вижте, пак казваме нуждата, желанието. Преминаваме през ценността на стъпките, но другия няма да се чувства така засмукан през негатива, критиката, конфликта. После търсим съгласие, партниране, договориране. Съгласен ли си заедно да го направим? Би ли го направил за мен? Знам, че не е част от твоето разбиране. Знам, че можеш някой път да забравиш. Ти ще трябва да го мислиш за мен, за което аз съм ти благодарна. Т.е. другия да разбере, че наистина ние знаем, че той ще го прави за нас. Ще насочи енергия и ще вложи своята готовност да не мисли нас. И следващата стъпка, има ли нещо, което искаш да ми споделиш по отношение на твоите притеснения за това, което те моля? Ценя опита ти да се опиташ да ми помогнеш в тази ситуация. Аз мога ли нещо друго да направя за теб в тази ситуация или в друга, в която ти да се почувстваш по-добре? Ти да видиш, че и аз тебе също искам да те мисля и да направя нещо конкретно, което теб ще те направи по-зареден, по-спокоен. Благодаря, че се изслушахме. Ако минете през тези стъпки и отработите дадена ситуация по тези стъпки, по този начин да заложите диалога, представянето на себе си, обговарянето с партньора. Виждате, тук има една много важна динамика. Динамиката аз да изкажа себе си, факта, нали, моята нужда, моето желание, за какво те моля, но в същото време има и търси и твоето съгласие, твоето разбиране, какво и аз мога да направя за теб в някаква друга ситуация. Това партниране, което ми прави впечатление, че в последно време хората са загубили тази готовност и нагласа да си партнират по този начин. Наистина, тази, дори бих я нарекла, перверзност в нараняването, толкова много е излязла, че залетостта от неудовлетворение, негатив е твърде голяма и хората остават дори в семейството, продължайки всеки ден да се нараняват. Това, което казвам на хората, с които работя, вижте, няма значение дали ще се разделите и кога ще се разделите, но останете ли 5 минути, 5 часа, 5 седмици, 5 месеца в това семейство с този партньор, направете така, че това време да бъде по-откровено, по-доброжелателно, свържете се с хубави неща, признайте се някакви важни неща един за друг, без обвинението, без разрушението. Ако вие продължавате това време да се разрушавате, вие не печелите нищо, а напротив, увеличавате голямата емоционална болезненост между вас до такава степен, че стигнете във фаза, в която няма да се понасяте и ще изпитвате изключително
арогантни и деструктивни чувства един към друг с намерението толкова много да избягате един от друг. Така че колкото и време да останете, направете така да работите повече за ресурсите и за отработването на нещата, отколкото да циклите в старите механизми на обвинения, деструкция, връщане. Много обичат хората да се връщат всичко от миналото, сякаш миналото и днес. Замислете се и бъдете осъзнати. Другото, което е, когато стигнем до там, да нараним, обидим, влязли сме в афект, не сме успели да се овладеем. Добре, това се случва на всички ни. Не сме съвършени, ние сме съвършени в несъвършенствата си. Когато стигнем до там, може да използваме малко след това лечебните думи, да се върнем, когато премине този силен афект, към партньора да кажем: съжалявам, прости ми, прекалих, приемам, че съм бил в своята си слабост и затова съм станала или станал по-груб. Обичам те и отвъд тази моя слабост. Използвайте ги тези думи. Съжалявам с думите, които те нареках. Прекалих с оценките и с емоцията. Прости ми, че бях в тази своя слабост и афект. Приеми, че аз не мога да бъда винаги сдържана и така в баланс. Но аз те обичам дори отвъд тази конфликтност и това, което си причинихме. Знам, че можеш да ме разбереш или дори в момента да ти е трудно да ме приемеш това извинение. Вземи си твоето време, за да почувстваш наистина, че от сърце казвам тези думи в този момент. Това е, което ви препоръчвам като практика да вземете и да приложите във вашето ежедневие и в отношенията с вашият партньор. Желая ви да бъдете изпълнени с радост и да изберете наистина да лекувате сърцето, защото болка оставяме, но има винаги ресурс за прошка, лечение и любов. Желая ви приказен ден!